с който ще бъде финансирано изработването на технически проекти на стойност 1,5 милиона лева. Преди това ние работихме много, за да определим точно кои обекти да бъдат включени в този списък. Те са 36 на брой общо обектите и са подчинени на изискванията на оперативната програма. Освен, че са подчинени на изискванията на оперативната програма и са разделени по видове дейности, това са градска среда, в които са включени улици, няколко междублокови пространства и паркове в града. Включени са сгради от образователната инфраструктура и сгради от културната инфраструктура на града. Като тези всички обекти попадат в зоните, определени с плана за градско възстановяване и развитие, интегрирания план в трите зони на град Стара Загора. И тъй като ще се изготвят технически проекти, с които ние трябва да имаме готовност за кандидатстване за финансиране на самото изграждане, т.е. вече за строително-монтажни работи. Това са обекти, които са една голяма част от тях в центъра на града и са от голямо значение за облика на нашия град. Задължително искаме мнението на обществеността, които да кажат какво очакват да се случи в нашия град и какво очакват да видят. Дали имат предложения за някакви промени, някаква визия, да кажем, за парковете. Имаме предложени парк 5 октомври, станционната градина, най-важното парка Язното. Също. Това е. Благодаря.